която ни дава на нас, хората, да се движим. На растенията да растат. За какво използвахме примерно електрическата енергия? За осветление, за отопление, да си заредим телефоните. Вятърна мелница. Защо мелница? Какво мели? Зърното. И от това зърно се извежда от брашното. А с брашното какво прави? Или. Кой задвижва вятърната турбина? И какво задвижваше? Търсите как ги наричаме? Как ги наричаме? Ротор. И ротора придаваше енергията на какво? Това какво беше сигурно? Генератор. Добре. Какво друго сте построили вие? Да, вижте, Радимир и в Стим парка си намери вятърна турбина. Задвижва се, отново се спека, тя се движи електронно. Тук се ръководи. Така, Кадир, обясни. Чакай, така се изправи двете вида. Ето вижте, Кадир даже
зарежда автомобилът си и това сте вие. Или това е вие. Вие е направила автомобила, не, то е цял автобус, може би, който ще дойде да зареди на Кабир на бензиностанция. Нали? И Ели ти ето може да сложи нейния слънчев панел. Ето така. Нали? За да може да използва слънчевата енергия. Хайде сега отбора на зелените. Аз съм направила. Няма. Работим в отбора. Значи, в отбора на зелените отново е вятърната турбина, която има през всички. И има също бензиностанция с много автомобили, дори камиони. Това ми прилича на камион. Хайде сега, белите. Вие какво? Какво сте не И това са слънчевите панели, които произвеждат енергията на къщата за консумацията на цялата. Хайде и оранжевите. Аз направих ресторант, който има слънчеви панели. Така, ето отбора на сините моля да не погледнат. Това е ресторанта на Криси. Тя се е сетила, че не само в домовете, а и обществените сгради могат да използват слънчевите панели, за да имат електричество. И тук имаме отново бензиностанцията и дори кои са